Здравейте, ние ще положаваме и то канал. декември месец ще стане тясно общо сумата, която ще загубим. Трябва да се разделят. България ще загуби. Много интересно се получава. От една страна плана за възстановяване устойчив по една от мерките, парите по другата остават и няма кой да ги преструктури, за да може колкото са повече хора да бъдат подпомогнати. Има пари, които България е по плана за възстановяване устойчив, които няма да бъдат усвоени, а в същото време има одобрени проекти от Фонд земеделие, които чакат финансиране и нямат проекти. И не на последно място. Фонд земеделие липсва достатъчно административен капацитет. Служителите, които работят там, са малко, трябва да се назначат още служители. И второ, не може служител да разглежда ежедневно проекти за милиони левове, а да взема 1000-2000 лева заплата. Няма логика в това нещо и след това да търсим нещо не да работят. А когато има стимул, той човек ще работи, но трябва да има достатъчно хора. Ако няма административния капацитет във фонда, няма. Вижте колко ние сме се забавили в момента 4.1, 4.2 мерките, които са за новия програмен период. Ние до сега трябваше да сме договорили, може би над 1 милиард евро. Ние още не сме стартирали програмите. Давате ли си сметка? Даваме си, за съжаление. Да. И няма как някой да каже, че тези пари няма да бъдат загубени или поне една част от тях. Благодаря за този разговор. А насилието, липсата на съчувствие, безразличие, садизма, наглостта са теми болезнени. И защо изведнъж станаха толкова натръпчиви и натръпливи и актуални? След рекламите ще говорим за това с психотерапевта. И чакайте втора част. Ще се пусне чак утре. Не утре, след 5 минути. BTV Радио. Чао и се видим по-след. Създай модерен интериор с Нилсон. Електрически ключове, контакти и аксесуари с доказано качество и стил.